Добро утро, Бургас продължава. Както вече казах, тази сутрин ни гостува една много интересна личност, прекрасна жена и талантлив музикант, композитор, музикален педагог, диригент на оркестър и преподавател в Националното училище по музикални и сценични изкуства Панчо Владигеров, Бургас. Добро утро и здравейте при нас, казвам, на Петя Тончева. Добро утро, благодаря за поканата. Поводът е прекрасен. Един наистина професионален концерт, който направи за пореден път училището, музикалното училище, както го наричаме всички. Невероятен концерт, който беше посветен на рождението на патрона Панчо Владигеров, на самия рожден ден на Панчо Владигеров, 13 март. Госпожо Тончева, всяка година ли точно на 13 март, защото не мога да си спомня, отбелязвате с такъв голям, мащабен концерт рождението на патрона на училището? Откакто съм в музикалното училище като преподавател, всяка година наистина този празник се празнува изключително мащабно. Новото е, ако мога така да кажа, че този път концертът беше наистина изключително само от класическа музика. Нямаше балетни изпълнения, нямаше актьорски моменти, изцяло концерт, което сложи по-голяма тежест, разбира се, и към младите оркестранти. Защото това беше за тях едно много голямо предизвикателство. Срещата с толкова много ноти, с толкова много произведения, различни автори. Така че наистина концертът беше събитие, бих казала, за града. Залата беше пълна зала Опера Бургас. И това честване на големия български композитор Панчо Владигеров наистина е традиционно и го почитаме този ден наистина много вълнуващо и много с голямо отношение този празник за нас. За вас е наистина с огромна стойност за училището, тъй като, оказва се, музикалното училище в Бургас, което първоначално е било само музикално училище, точно беше, така, да. е първото в страната, което взема името на Панчо Владигеров. Така и след това вече самата консерватория става Национална музикална академия, също дава своя почит и поклон пред патриарха на българската музика Панчо Владигеров. Затова и така едновременно, паралелно в момента провеждате събития, посветени на големия български творец, така се оказва, да. Миналата седмица беше наистина много наситена с такива мероприятия. Академията проведе множество концерти. Ние тук този път почти цяла седмица имаше честване на нашия патрон. В Шумен също така, където е живял композитора, също имаше в чест на него концерти. Георги Черкин, мисля, че в Софийска филхармония също направи концерт по повод рождението на Панчо Владигеров. Тоест, наистина една дата, един човек, който трайно е оставил голяма диря, голяма следа в нашата музикална култура и е добре да се помнят тези имена, да се почитат. И ние сме тук учители, музиканти, които мислим, че това е нашата роля да продължава тази традиция и да учим тези деца, че има смисъл да се занимават с музика и с изкуство. Личността на Панчо Владигеров, можем да кажем и няколко думи. Наистина, вие казахте вече за значението му. Наричате го патриарха на българската класическа музика. Всъщност той не е от поколението, от първо поколение композитори, но се налага като патриарх, може би защото първи в неговата музика започва да се наблюдава един класически професионален поглед, един професионален прочит и успяване да се съчетае както народната мелодика, както нашите ритми, така и вече едно европейско звучене. Да не забравяме, че той е роден в Цюрих, имал възможност да живее в чужбина и живее и работи там. Но всъщност интересното е, че около 40 години той има преподавателска дейност в България, в консерваторията, което означава колко поколения композитори са минали през него. И всъщност за мен лично това е много голямо
много голяма следа, цяла композиторска школа покрай тебе ти да успееш да основеш и да продължиш. С акцент, разбира се, към академизма, към интерес към музикалните институции, създава нови жанрове изобщо, които са в българската музика. Концерт за пиано и оркестър, концерт за цигулка и оркестър. Вие самата отбелязахте, че сте ученик на негов ученик. Да, така се случи, защото пляда имена, разбира се, които са били негови ученици. Парашкев Хаджиев, професор Александър Райчев, Красимир Кюркчийски, Милчо Ливиев, Юлия Ценова. Аз съм студентка на професор Александър Райчев и се дипломирах при професор Александър Танев. Така че да, някакси нишката на маестрото продължава и в нас. И ние сме длъжни някакси да поддържаме този огън и този факел заради тези деца, които пък идват след нас, да има такава приемственост. И вие го показахте точно с този наистина прекрасен концерт. Показахте го с лицата на всички тези деца, на вашите ученици. Сега можем да видим снимки от концерта, прекрасни снимки, за които ви благодарим и които показват точно лицата, очите на тези деца, на вашите възпитаници, техните инструменти, тяхната любов към музиката. Всъщност интересното е, да, че понеже получих наистина много поздравления, не само към мене, това е обща работа, екипна работа. Много колеги бяха в състава вътре, които свираха рамо до рамо със своите ученици. Много колеги присъстваха на самите репетиции. И всъщност тези поздравления, разбира се, са за децата, разбира се, за нашия общ труд, който наистина не беше малко. Но едно от първите, да, но това, което се повтаряше почти във всяко поздравление, беше емоцията на децата и как виждат с какво удоволствие свират тези малки музиканти, с какво отношение, внимание, професионални погледи, следят диригента. И ако някой си мисли, че това е просто естествено, не, всичко се учи. Как се постига всичко това? Госпожо Тончева, ето виждаме лицата на децата. Можем да продължим да гледаме снимки. Да. Как се постига всичко това? Вие бяхте диригент на концерта. Под вашата палка тези деца израстват. Какво им струва всичко това? Да, радвам се даже, че някои деца, които сега са абитюренти, примерно 12 години, значи аз ги познавам 13 години, защото те са кандидатствали с една подготвителна година. 12-13 години децата израстват пред тебе и ти виждаш как пред тебе разцъфват. Всеки разцъфва със своя талант, който носи, със своите желания. Разбира се, учим ги на труд, учим ги на търпение, на самодисциплина. Защото не е номера само когато аз вдигна палката, тогава да има някакъв строй или ред. Самодисциплината и търпението са тези навици, които трябва да надграждат те самите. Морал, честност към това, което правиш. Сцената изисква честни хора и там, ако си фалшив, много личи, публиката веднага го усеща. Също както по нотите. Абсолютно, да. А когато се виждат тези грейнали лица и съсредоточени същевременно, защото ние свирихме, изпълнявахме и сериозни произведения, отношението ни на едни малки професионалисти. И аз се моля тези деца наистина да намират смисъл, да са се препознали в своите инструменти и дай Боже да продължат с това да се занимават. И дай Боже и тяхната собствена държава да ги оцени, да имат шанс да работят и да живеят при едни наистина по-нормални и по-подкрепещи условия за музикантите, но това е една друга голяма тема, за която по-добре е да не говорим. Наистина им желаем прекрасно бъдеще, гледайки техните лица. Казахте сериозни произведения, то всъщност имаше ли несериозни? Аз гледах, за съжаление, не на живо, но гледах така концерта на запис. Големи композитори, голяма задача и наистина професионално се справят децата. Какво изпълнихте? Да, всъщност самото заглавие Viva la музика за мен е като символ на вечната музика. Вечното изкуство, което успява въпреки времето и пространството да ни обедини. Защото даже и в спорта
може да е един за един състезател, за друг отбор, докато изкуството сякаш би трябвало да залага на тази обединяваща роля в това бурно, немирно време, което в момента живеем. Се надявам тази музика наистина да ги окриля и да ги обединява. Оркестър е един организъм, който диша заедно и който даже по време на репетиции децата започват да се усещат и по този начин и съответно общия резултат накрая ще бъде с по-високо качество. Вифала музика преминаваме от много известни композитори, като Хайн, Букерини, Моцарт, Бетовен, едни емблематични произведения като Хачатурян, Танца Саби, Гуно в Бургиева нощ, Съмъртайм на Гершуин, накрая отиваме към по-съвременно, към джаз звучене. Самия концерт, освен че беше само музикален, точно заради различните стилове беше интересен. Не бяха само оркестрови пиеси, имаше и солисти с оркестър, което така допълнително донесе и хора също. Хор, китарен ансамбъл, имаше вокален ансамбъл, джаз състав, имаше джаз изпълнение, китара, флейта, цигулка, виолончело. Изобщо една голяма палитра от солисти с оркестър. Виждаме и една прекрасна мултимедия, изработена много арт, много режисьор отново на спектакъла е Христо Симеонов, който безапелационно ни подкрепа толкова години. И мисля, да, наистина се получи един картинен и музикален концерт-спектакъл. Идеята беше, като звучи музика, да има наистина отзад нещо адекватно на тази музика от тази епоха, която звучи. За съжаление така е, музиката вече се възприема от съвременния зрител и слушател. Иска нещо отзад зримо да се получи допълнително, нали, тези емоции да се подсилят. Така че мисля, че сме точно оцелили правилната доза обаче, нали, без да се прекалява. Да, на една висока естетика възпитавате своите ученици във всяко едно отношение. Като, нали, тук включваме всички разнообразни специалности, които се изучават в училището, които вие често обединявате. Да, силно се надявам децата наистина в един момент, може би не сега точно, докато са малки в ученическа възраст, но наистина се надявам, дай Боже, като отлетят от нас, защото ние сме временно на техния път, разбира се, наистина да си дадат сметка тук колко сме ги обгрижвали, защото таланта трябва да се грижи внимателно за него, трябва да сме добри, с любов към него и за да може той наистина да разцъфти, да си повярва, защото и при талантливите деца има една прекалена самокритичност, която също се възпитава, чувствителност. И така, понеже казахте за другите специалности, всъщност цялата седмица започна с една премиера "Илюзията на времето", един балетен спектакъл по музика на Чайковски от Лебедово езеро, с идея и постановка на Диляна Бахматова, един от нашите балетни педагози. След това в двата дни в областна управа се проведоха два концерта. Единия на малките бомбони от начален етап, втория ден беше от прогимназията и всъщност 13 март вече беше последния големия концерт. Кулминацията на тържествата, както се казва. Плакатите са изработени от деца, които изучават в нашето училище сценичен костюм и рекламна графика. Имаме актьори на сцената като водещи във всеки един спектакъл, във всеки един концерт. Отделно, преди това, понеже имаше концерти на стипендиантите, отново художниците се проявяват със свои картини под формата на картички, приветствия за всеки, който е дошъл в залата. Така че наистина училището мисля, че се развива във всяка една посока от своите изкуства. Даже и самото име показва, че не е само музикално. Но... Има и огромен интерес към училището. То е едно от, макар че някои отричат думата, но според мен има такова. То е едно от елитните училища на Бургас, желано училище. И дори съм чувала така, че децата, преминали през школата на музикалното училище, са по-различни
Има го това нещо, да, по-цветни, по-различни, свободата от... По-артистични, няма агресия там, няма тези явления, които за съжаление наблюдаваме в много други подробни. Макар че казвате, разбира се, че са щастливи, че са в това училище, аз почти всеки път казвам, че това е отговорност да си в това училище. Ти трябва да си заслужил. Не просто отивам да кандидатствам и да вляза с някакъв инструмент или с пеене. Една отговорност да си в това училище. И даже когато бяхме и на сцената на операта, това не е просто един пореден концерт в операта. Макар че наистина ние всяка година правим по 2 големи концерта в тази сграда, те трябва да имат отношение към институцията. Наистина едно уважение към сградата, към сцената и към публиката, която е дошла да ги подкрепи. Честни и отношения наистина. Отношения, защото това са големи стойности. Големи неща и името на Ханчо Владигеров, и ако щете, и залата на операта, препълнена зала на операта, както казахме, една голяма публика, пред която се явяват тези деца, и тези ученици. Да твърдя, че може би публиката не е само родители, защото това е все пак центъра на града, едно събитие, което може би музикалното училище си има и своята публика извън тези, които са пряко свързани с нашето училище. Точно така, вярвам, че е така и мисля, че сега е момента и да чуем малко от концерта, малък отказ от концерта, за да чуем и видим наистина колко прекрасно се справят учениците с тази голяма, висока летва, с тези големи композитори. Да видим. Благодаря на колегата оператор на пулта, който си е избрал този отказ. Всъщност какво видяхме? Това Бетовен, но... Да, Фюрелизе, което е транскрипция за китарен ансамбъл с преподавател Симона Маринова, която само преди няколко години завърши нашето училище и вече се е вляла в редиците от другата страна като преподавател. Много млади колеги се връщат при нас и те дават един по-друг заряд и енергия. И радвам се, че освен ние, които сме вече на една по-друга възраст, успяваме заедно и с по-младите колеги да мотивираме децата и наистина заедно можем повече. Ние трябва да си повярваме, че заедно можем повече. Макар че в музиката и изкуството, разбира се, музикантите са самотни бегачи, композитор работи сам, диригента работи сам, но когато сме заедно, наистина отношението и емоцията е друга. Виждате им лицата, те просто изкрят всички на сцената. Абитуриентите, разбира се, много го приеха така емоционално, защото това е техният последен концерт от името на училището, когато се явяват. И това са едни моменти, които мислят, че няма да се забравят скоро. Просто са наситени като емоция. Даже да не са толкова изрядно като в музикално отношение. Някъде, някой тон, нещо, като емоция, това няма как да бъде върнато или повторено.
Много и мащабен като присъствие концерта. Видяхме и от видеята, и от снимките. Колко много деца на сцената, много музиканти на сцената. Всъщност за първи път, освен че правим такъв концерт изцяло с музика, всъщност за първи път събираме точно такъв огромен състав. Може би към 60 души бяхме оркестъра и още 40 души хор. Значи достойно запълване на сцената на зала Опера Бургас. Може да се каже, на сцената. Наистина достойно за сцената на най-голямата ни зала. Точно в Бургас. Достойно за сцената на операта. Какво бъдеще според вас очаква тези деца? Какво ви се иска да Аз като един непоправим оптимист все се надявам, че те ще намерят своя път. Някой, между другото, наистина то просто се вижда, когато детето е озарено, когато има харизма. Това няма как. Избрало това няма как. Своя път. И може би когато отгоре някой го е избрал. Да се надявам да продължават да се борят, да са устойчиви в своята борба, защото всеки ден е една борба, нали? Не става дума за война или за битка, но борба със себе си, с своите, със своя мързел, примерно, със своите такива неудобства, некомфортно състояние. Нека да продължават напред, нека да се развиват, нека да ходят и да се учат навън, но наистина искреното ми желание е тук да се развива този музикален живот в България. Да не ни напуснат по света, защото музиката е универсален език и това е всъщност най-големия риск. Да ги загубим, да заминат. Например, някакъв феномен. Тук идват музиканти от чужбина да си изкарват началната практика, а нашите младите деца отлитат някъде навън. И това е тъжно. Дано да намерят смисъл, даже и да не се занимават с музика и с изкуство. Мисля, че самото присъствие в нашето училище им дава една база и едно друго мислене. Наистина към свобода, към доброта, към честност и към това да са добри хора и да успяват въпреки всичко. От каква до каква възраст имаше на сцената деца, ученици? Да, този път гимназията пое така голямата тежест, защото оркестър всъщност се изучава в гимназията и хор като задължителни специалности. Иначе в струнните инструменти имах малко попълнение от 6-ти клас и от 7-ми клас, за да може да стане един цялостен състав. И така. Абитуриенти ще има ли много тази година? Абитуриенти ще има, както казах, много се вълнуват. Вълнуват се не толкова за бала, което ми беше интересно, а по-скоро дали ще се вземат матурите, т.е. професионално се притесняват децата, полагат усилия, дано всичко да бъде увенчано с успех, така както би ми се искало наистина. Защото има смисъл, ако си бил в музикалното от 12 години, би трябвало този последния финал да е, дето се казва, венеца на твоето обучение до този момент в живота. Как ги изпращате обикновено абитуриентите? Има ли тъга, има ли сълзи? Ами да ви кажа, в началото, като бях по-млад учител, ми беше много тъжно. Естествено, че имаше сълзи, но сега, като напредвам в моите лични години, аз ги виждам още от 12-ти клас, още когато започнат последната година, някои толкова вече се отличават, просто като зрели хора, готови вече да поемат своя личен път. Така че, когато ги изпращаме накрая през май месец, последното изпращане, когато цялото училище е строено и когато ято балони литва във въздуха, просто може само да сме щастливи, че тези деца вече поемат своя път. Те са готови. Наистина са готови. Много успехи им пожелаваме. Преди да завършим и с още нещо предстоящо разговора, обаче ще помоля колегата на пулт да пуснем още едно откъсче, още един откъс от прекрасната музика, от концерта, посветен на 126 години от рождението на Панчо Владигеров, патрона на нашето национално училище по музикални сценични изкуства.
аз много се надявам, ще направим усилия от телевизия Канал 0. Разбира се, преговори трябва да се проведат, да се провери как можем да излъчим целия концерт на нашето Национално училище по музикални и сценични изкуства, за да го види и всеки един, който не е успял, за съжаление е пропуснал концерта, да го покажем целия концерт и в нашата програма. Разбира се, ще ви държим в течение, следете програмата на Канал 0. Прекрасно ще бъде, ако можем, разбира се, през следващите месеци, които предстоят, да ви покажем целият прекрасен концерт. А колко трае той, госпожо Танчева? Колко е дълъг? Към час и половина. Час и половина, час и половина, голям прекрасна концерт, музика. прекрасна музика. Да. Наистина прекрасно ще бъде и ние да го покажем, но кажете всъщност този концерт, тази продукция, толкова труд и усилия са вложени в него, ще има ли още живот? Ще продължи ли? Ще имате ли още някакви участия с този концерт? Какво му предстои? Така, този концерт малко трансформиран, може би ще се появи през май месец в един друг фестивал, младежки фестивал Солисими, който също набира скорост. Тази година е второто му издание "Живот и здраве". Освен това, имаме една идея, едни норвежки музиканти, също деца. Там имам един колега, който е завършил музикалното училище. Може би края на септември ще дойдат тук и нещо ще направим заедно с тях и част от тези произведения, които са били тук в този концерт. Така че там също може да има някакво издание "Вивала музика". А всъщност какво ни предстои? Още на 10 април наши ученици солисти, други произведения. Вие имате толкова много. Да, но този път са поканени заедно под акомпанемента вече на Държавна опера Бургас. Този концерт ще се осъществи на 10 април. След това ни предстои прием за първи клас. Чакаме малки кандидати за нашето училище. Е това, госпожо Тончева? Какви дечица идват? Как ги посрещате? Първо идват много добре пременени деца. Слънчеви, облечени, лъчезарни и повечето са доста музикални, което е радост за ухото. Радост за ухото. Да разбера дали идват така подготвени вече, талантливи деца, тръгнали по пътя на музиката. Вече осъзнават родителите, че не е просто да дойде и да се запиша, а трябва за този изпит да се положи някаква предварителна подготовка. В края на месеца има конкурс, международен конкурс, поредно издание за немска и австрийска музика. На този месец? Не, на април. Април говоря, да. След това са Солисими и така, докато се обърнем и годината учебната ще сме я завършили. С още много музика, "Вивала музика", както сте го казали. Казахте в началото, че обикновено 2 концерта годишно правите. Единия посветен на вашия патрон, на патронния празник, другия празник е големия коледен концерт, където там вече са други емоциите. Да. Там даже на сцената позволяваме да сме малко по-фриволно облечени, малко по-лъскаво, малко по-поети, пера. Повече празник. Просто коледния дух да се усети от децата и те свират, бих казала, със същото професионално отношение, но с една щипка малко по-освободеност и по-спокойно, весело, емоционално настроение. Докато тук наистина беше голямо предизвикателство за мен, за колегите, за самите деца и наистина, както казах, летвата я поставихме високо. Следващия концерт вече трябва, там е интересното дали ще може да я надскочим. Тоест за това ще работим. Много ви го пожелавам, госпожо Тончева. Много високи постижения, но и много радост от музиката. Удовлетворение трябва да има, защото самото естество на музиката е красота и чувство. Това е. Това е, което искате да преживеете и вие, творците, музикантите, и ние в залата, когато дойдем и се насладим на вашата музика. Неминуемо, ако има доверие от мен към музикантите и от музикантите, всичко отива към публиката. То е просто една взаимна емоция, енергия.
Много ви благодаря. Прекрасна, както винаги, Петя Тончева, артист, музикант, композитор, преподавател в нашето Национално училище по музикални и сценични изкуства, което наистина с достоинство може да носи името Панчо Владигеров и титлата национално. Успех ви пожелаваме. Благодаря за поканата, благодаря ви. Благодарим и на нашите зрители, че бяха със сутрешния блок. Бъдете с нас и утре в 8. Довиждане!